Здравейте хора! Отново сме в шоуто на Къп Сонг! Днес сме 2 февруари, а навън е тъмно и мрачно и време за новини! О, да! Хора, чуйте едни гигастично съобщение. На всеки 10 клипче, примерно на 10-то клипче в този случай, вие ще ви помолим да ни пишете и да ни кажете според вас от тези клипчета 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, кое най-много ви е харесало и да ни пишете. Другото, което ще ви кажем е, че на 10-то клипче ще отидем при нашата публика от 4-то клипче и като си изпълнете и ще им пуснем клипчетата, ще разговаряме с тях, какво мислят за Къп Сонг и кое е любимото клипче. А днешната задача ще ви кажа Нина. Добре, днешната задача е, както ви казах в по-миналото клипче, изпях първата част на песента на Ана Кендрик и ви обещах, аз спазвам обещаната си. Днес ще изпълним втората част от песента на Ана Кендрик. Напрете! Това беше и втората част от песента на Ана Кендрик. От мен довиждане. Както от мен. Да, и очаквайте. Очакваме коментари, както и вие очаквате много вълнуващо това, което ще предстои на 10-то клипче. Довиждане от мен!